Твоето бъдеще не чака. Направи първата крачка днес. Все още можеш да станеш част от Технически университет Габрово, ако мечтаеш да създаваш технологии, да реализираш идеи и да работиш по професия, която има бъдеще. Мястото ти е тук. Избери модерни бакалавърски, магистърски и докторски специалности. Държавна субсидия за второ висше образование. Срещни нови приятели. Разви таланта си. Започни кариерата, за която мечтаеш. Свободните места те очакват. Не отлагай. Запиши се сега. Технически университет Габрово. Тук започват големите възможности.